Елена Симеонова е експерт към Асоциацията на българските черноморски общини и координатор на проект Алектор е гост в нашето студио тази сутрин. От самата днес ще разберем малко повече подробности както за дейността на Асоциацията, така и за този проект. Добро утро! Добро утро! Добро утро на всички зрители! Разкажете ни първо за основната дейност на Асоциацията. Какви са нейните приоритети, цели и ангажименти? Нашата асоциация работи основно в насочено към разработването, изпълнението на програми, проекти за развитие на Черноморския регион, тъй като това е асоциация, обединение на всички общини по Черноморския регион. Ние се опитваме да намерим начини, методи, средства за подобряване на икономическото и социалното развитие в целия регион. Като казвате целия регион, да. Кои общини визирате? Визирам всички черноморски общини, които има директен излаз на Черно море, също и прилежащите към тях, като общо общините, които членуват в асоциацията, са 21. Има ли общини, които са останали извън обсега на членството в асоциацията? Не, няма всички, такива. Всички черноморски общини са членове. Какви са целите на асоциацията на българските черноморски общини за тя тази година вече изтече почти, но за следващата? Да. Целите са основно насочени към търсенето на възможности и успешно освояване на новите програми, които ще бъдат предложени за разработването и изпълнението на конкретни мерки и дейности за засилване ролята на общините като участници в обществения живот, работа с младите хора, сега имайки предвид и Варна като европейска младежка столица, проекти и мерки за опазване на околната среда, опазване, намаляване замърсяването на Черно море, подобряване на енергийната ефективност чрез популяризиране и чрез информиране на обществеността относно начините и средствата за намаляване на енергийните разходи и управление на енергийната ефективност. Има ли достатъчно проекти, по които досега сте участвали и които предстои да бъдат така в обсега на вниманието? Да, много проекти до момента сме изпълнили в рамките на асоциацията, както казах, в всички направления, всички сфери на обществения живот. И сега очакваме с новия програмен период отварянето на много нови възможности за изпълнението на мерки и дейности. Можем ли да кажем кое е слабото ни място до тук, като политика на действие в този отрасъл? Имате предвид като в изпълнението? В изпълнението, да. Може би моя личен опит показва административните процедури, които следва да бъдат спазени и по-слабата информираност от страна на изпълнителите. Какви са темите, които обсъждате на международни срещи? Знам, че участвате в такива. Темите, които се обсъждат на международни срещи, са свързани с спецификата на конкретните проекти, в рамките на които се осъществяват тези международни срещи. Примерно, ако проекта засяга околна среда, то темите са свързани с конкретните дейности, които са заложени да бъдат изпълнени в тази насока. Ако се има предвид за създаването на партньорства, какъвто е проекта Лектор в момента, сега на тази среща, тази тридневна среща участват всички партньори от черноморските общини и обсъждаме административни процедури, начините за изпълнение и, разбира се, чисто технически, логистични стъпки за изпълнението. Дългосрочни ли са тези проекти? Да, дългосрочни са, защото предвиждат една устойчивост. Имайки предвид партньорствата, те продължават
през годините, защото веднъж създадени, партньорите започват да мислят и да работят върху други насоки, други приоритети. Можете ли да откриете някой, с който си партнираме много добре? Ние добре си партнираме с много партньори, с всички европейски държави. До сега не сме имали някакъв лош пример и не мога да кажа. На тези международни срещи съм сигурна, че се случва така, че всеки си сверява часовника с другия. Обикновено така се получава. Точно така се получава, имаме ли моменти, в които, присъствайки там или имайки впечатления от ваши колеги, се усещате, но и ние като цяло, така по-назад доста от другите, или пък други аспекти, в които сме горди с това, което вече сме направили? Да, в сравнение с западноевропейските страни, разбира се, имаме още много какво да направим и какво да постигнем, но в сравнение с черноморските общини бих казала, че имаме доста примери, които можем да покажем и които могат да послужат за нашите съседи. Да се върнем пак на проекта, да. Лектор, какви са целите неговите? Основната цел на проекта е създаването на партньорства между държавите, обединени около Черноморския регион. Като координатор на проекта е Агенция за икономическо развитие в Гърция. Партньори имаме от Румъния, Турция, Грузия, Молдова, Украина. Чисто стратегически проекта предвижда създаването на туристически маршрути във всички тези държави, които да бъдат обединени в един общ туристически продукт, който следва да бъде предложен на заинтересованите лица на местно ниво в държавите партньори, с цел привличането на повече туристи, засилване на притока, на потока на туристи между държавите и съответно подобряване на икономическото развитие. Какво бихте искали да покажете от нашия град? От нашия град, тъй като Варна е туристическа дестинация, сега се обединихме около 10 туристически обекта с изключително значение за нашия град, под мотото Варна отворена към хората. Туристическите обекти свързват сгради с културно-историческо значение, музеи, част от музеите на Варна и някои, така да кажа, чисто пешеходни обекти, като мотото на този маршрут е 100 години за 60 минути, защото обхода, който искаме да предложим, посещавайки тези 10 обекта, може да бъде направен в рамките на 60 минути. И те включват, стартирайки от катедралата, през часовниковата кула, драматичния театър, етнографския музей, музей история на Варна, музей история на медицината, църквата Свети Николай Чудотворец, разбира се, минавайки през римски терми, през ЖП гарата, като една интересна забележителност, археологическия музей и завършвайки пак на катедралата, като акцента искаме да поставим върху социалния ефект и ефекта, който тези сгради имат върху местното население в исторически аспект. Не толкова като факти на построяването на самите сгради, а по-скоро като влияние, което те са оказали на местното население и по какъв начин то е било ангажирано в събитията, свързани с всеки конкретен обект.
Хубава идея имате и мотото много ми харесва. 100 години за 60 минути звучи много атрактивно и така любопитно. А какви са другите мероприятия, които предвиждате в близко бъдеще? В близко бъдеще очакваме, разбира се, финансовите възможности, които да бъдат предложени за финансирането на конкретни дейности. Имаме насоченост към разработване на стратегия за интегрирано управление на крайбрежните зони, пак съвместно с черноморските държави. Имаме идеи за разработване и изпълнение на конкретни енергоефективни мерки в сгради, работа с младите хора, провокиране желанието и ангажирането им в изпълнение на конкретни идеи, които биха били интересни за младежите в нашия град. В края на разговора ни да ви питам, сигурно имате отношение към тази идея, мисля все още, страната ни да бъде разделена на туристически райони, защото това ще засегне и черноморските общини. Всеки регион да, така, да има отделна насоченост. Обсъждали ли сте тези предложения? Не, на този етап не сме обсъждали тези предложения, но имайки предвид, че нашия регион е стратегически за България, не мисля, че би трябвало да има такова разделение. По-скоро трябва да бъдат обединени всички региони, за да може да се рекламира България по-успешно. Каквато е, предполагам, и целта на тази асоциация? Да обедини черноморските общини и може би така наистина ще имаме по-голям успех, но така или иначе това е тема на друг коментар, просто ми беше любопитно да разбера вашето мнение. Благодаря за този разговор и пожелавам успех в всички проекти, по които предстои да кандидатствате и на всички международни срещи, на които да присъствате. Благодаря и аз.